Наргиле ли дърпаш, бе? Да. Да дръпнеш ти да не казвам какво. Ай, е. Е на монстъра. Ужас. Ужас, бе. Привадам. Ерика ни. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Фасмофобия. Точно така, днес ще ловим духове. А преди да започнем, ако желаете още на тази игра, шпете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. А сега ви пожелавам приятно гледане. Добавям кръст. Някой, ако има по-тунингован кръст, да го добави. Какво означава тунингован кръст? Е, метален. Чувам ли се? Чувам ли се? Аз направил се. Чувам ли се? Чувам се, бе. Направил на войска. Добре. Какво означава тунингован кръст? Тунингован кръст не си ли виждал? Е, как си тунинговаш кръста? Лесно. Оле! Слушай сега. Като го лапнеш е твърдо и розово. Като го изплюеш е меко и мокро. Що е то? Близалка. Не. Дъвка. Добре, познай. Ти убиваш завръщението. Това, че ти обичаш такива неща да близваш, аз не обичам. Аз не близвам такива работи. Кой ти казал сега, че аз близвам такива работи? Закълни се, че никога не си близвал на такива работи. Айде да почваме, моля ви. Ето, не се кълнеш. Не се кълнеш. Не, просто мраза да се кълна, ако са тези глушите. Абе, я. Така ще как. Айде на здраве, духче, да полетиш. Ало. Какво е ало, бе? То с по-скъпия компютър срежда по-бавно от тебе. Ти без видеокарта, бе. Човек, ма не, аз съм с видеокарта, всичко е топ. Аз преди тебе заредих даже. Не, аз бях първи. Да, бе, сигурна съм. Заради ма видя тук. Да се обикарам, да. Аре, бе, монстъре! Кентавър гони ме, иска да ме хване. През полето бягам. Моля? Гери, друго да не те хване. Казва се Емили Байли. Уитнес. Микрофон. Трябва с микрофона някой да я засече. Вземи микрофона. Да. На никой не му пука. Давай да почваме. И да се измъкнем. Така. Ей, гоше! Пусти тока, пусти тока. Отворена врата на първи етаж. Така. Емили! Ами, долу май няма толкова в гаража. Сега свири. Оп. Пускам тока. Бака, тук е мръдна. Тук е мръдна! Тук е EMF! EMF! Монстър е в гаража. Я, мръдни се. Мръдни се, Сашко! Чай, че гледам за температура. Аз гледам за орбове. Някой да отиде на втория етаж и да донесе камера, защото намери коста. Няма. И да. Като няма, аз това няма да играя. Айде си. Добре. Отивам да взимам други работи. Само дано не си смени стаята. Взимам това и ще взема кръст за всеки случай, че ако е демон, ще стане лошичко. Вие би толкова не играе, брат. Кой не играе, бе? Сиве, тази писалка за коми, бе? Аз с този микрофон нищо не виждам. Това микрофон ли е изобщо? Не, няма минусови. Не е паднало под нулата. Ама има дъх, може би по-късно ще излезе. Може и да не излезе изобщо. Абе, пак остей термометъра в стаята. Добре, бе, оставих, не бой се. А то това... Не знам. Ще си оставя фенера. Кой е взел дот прожекторите и не ги е поставил? Намерих ви джоба. Чакай.
Пак питам, кой е взел дот с прожекторите и не ги е поставил? Which is your favorite room? Оле, тя проговори, брат. А, да, пръстови отпечатъци! Тука ли е, добре? Да бе, ама ние го открихме преди, че е тука. Е, аз не съм разбрал, то не се чуват. То с микрофон така ще го зарежа, не знам как работи. Нула! Точно на нулата е! Мизерен дух. Тука ли е Сашко? На нула. Which is your favorite room? Снимайте! EMF5, EMF5! Да, гараж. Гаража. Добре, EMF5, сигурен си? Еми, по-сигурен не мога да бъда. Да, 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 аз съм сигурен. Добре, махаме се. Goodbye! А, пише още. Сашко, ненормалник! Ще умреш! Замразени ли са температури? Не, не бяха. Така. Добре, значи отбелязваме EMF плюс Ultraviolet. И защо не остави DOT прожектора там? Айде, отивам да го оставя. Ама сложи видеокамерата, за да гледам. Добре, поне сме сигурни да се стаята. Какво са ни мислите, бе? Така, да избягаме. Spirit Box няма как да има, Ghost Orb, мисля, че нямаш. Ти какво каза? Fingerprints, че има. Да, Monster, сложи камерата хубаво. А, той се ама снимахте ли ги? Еми, вижда ли се нещо? Не знам. Сложи го. Bone Ouija, Burn Crucifix, Interaction. Не сте си имали фингърпринтове там? Ми аз нямам камера, чай, къде има камера, за да взема аз да снимам? Еми, значи имаме една камера и тя е Сашко и тя не снима. Това е положението. А, Сашко умря? Или... не, жива е, жива. Не, жива е, ох. Просто санитито и умря. Абе, как да сменя камерата, бе, човек? Не става с мишката. Е, защото не е включена. Що не сте включили? Еми, не знам. Абе, вие играете ли на тази игра, какво правите? А, гони. Сашко! Жива ли си? Той още гони. Жива ли си? Спря да гони. Да запалим една свежа, Сашко. Еми... Жива е, бе, жива е, мърда. Говори! Сашко... Ето я, а. Запалих една свежа, Сашко. Добре, супер. Ама... Тук е камерата. Служи дот прожектора. Разкари Ouija борда. Така, аре да от... Моля ти, следи ме! Моля ти, не дей! Еди, то умря. Много лошо. И аз останах сам самичък. Я да видя как снимах тялото. Добре, това ми харесам. Така, еми, да се надяваме, че ще има... Това... Не е Ghost Orb. Чакам! Аз през това време ще си махна... Аз съм ги махнал всъщност. Еми аз не виждам да има и DOTS прожектор, трябваше да е минал до сега. Ей, в книгата не погледнах дали е писал. Даже смятам, ако видя първо това, че не е писал, директно да се умитам. Я да видим. Трябва да бъда много... Абе, няма ключ... Ох! Въй, колата! Той е директно. Моля, мислех, че съм взел два кръста. Ей, много съм прецакан. Защото един кръст може да ме спаси. Не е писал. Термометър! Ехо!
Добре, май спря. Излизам. И мисля да сложа температури, тъй като не беше писал. Не мина на това, няма гостове, остава да са температури, джин. Така, еми, айде. Раз, два, три, умитаме се. Да видим. Никой... А, защо не ми го отбори поне, че съм се измъкнал? What? Горио, какво? Абе, Васе, бе, не те бива. Как така, бе? Какво не ме бива? Я да видя Горио, какво е. Какво не те бива? Виж, че не познам. Е, вау, мани, не думай. И аз взех само 30 долара. С 30 долара в тази игра може да си купа дъвки. Аз не мога да го чакам 3 часа на камерата, за да мине. Трябва да го направят по-често да минава. Видя колко време седях. Не трябва. Така ти спада санитито по-бързо. И пише, че силата му е, че ще се появи, когато няма хора близо до камерата. То нямаше никой до камерата. Бях единствен жив. Значи си сложил на грешна посока камерата. Не, то минава където иде. Той се спална при мене зад колата. Пак трябва да мине. Нали съм в стаята? Е, знам да я мога. Това е положението. Айде, монстра, нема пари. Последния път ги скъби. Сега имам 30 долара. Аз накупих. Така че... Който е начел на благотворителната организация, да. Благотворителна организация за смърт. Така, чакай, аз ще добавя. Добавям този път два дот прожектора. Чакай. Бака, не дей. Чакай. А преди да продължим, искам да благодаря и на днешните спонсори, а именно ClashGG, който е сайт с адски много игри в него, но най-якото нещо и най-цъканото са битките. Като тук се видите срещу различни опоненти за готини скинове. Също така супер готино е, че може да създавате и ваши собствени кутийки, които останалите да отварят. Като цената на кутийката се определя спрямо това какви скинове добавяте в нея и какъв е шанса той да се падне. Също така имат адски много начини за депозит в сайта, а използвайки промокодът ми HEX, вие получавате 5% бонус при депозит. А линк към него може да откриете долу в описанието. Трябва някои пътите да влезем в това в затвора. А, са на кое му заради първи, бе? На нас! На кой? Да. На мен ми заради. Да! И двамата се спавнахте по-късно, по-говориш. Kelly Wright. Motion Sensor. Вземи Motion Sensor, ако искаш. Майк, това е тази магла, бе? Давай се. Аз директно ще гледам за... What? Има долу пентаграм. Чули? Ти ми изкара акъла! Ти имаш акъл ли, бе? Пах ти как ми изкара акъла. Абе, Монстра ни изнася концерт. Пуснах тока. Така, добре. Тука няма нищо. Няма... Не мисля ти, търся доц. Евентуално. Който не сме виждали от доста време, обаче. Професионален китарист. Толи, ти ли бе? Това се стесня. Професионален аутист. Така. Еми, не виждам никъде доц. Не доц, такова голстър е. Евентуално в мазято. А! Васе! Оу, да бе, знам. Може да те направим като жертво приношение. Айде, искам. Тос пък. Искам. Елата, ще го направим, айде. Абе, после, айде, чакай айде, малко. Айде. Сашко, чакай, мисля, че го снимам пентаграмата и ще ми даде пари. Ще ти раде. Два лева ще ти даде. Няма нищо. Никой ли не е открил следи? А, пусна мивката май! Чай да оставам това тука. А между другото, активитито му се вдигна доста рязко.
Абе, той преди микрофона не е бил включен. Евала. Да, при мене беше. Това си беше. При мене е тук. Къде, къде, къде? Детската. Къде беше? Оп. Ого, ай, ЕМФ се вдига тук. Are you here? Кво има? Няма. Няма. Ка? При мен излезе Евен в гаража. Евен в гаража, тук на 100 места. Имаме ли някакви доказателства? Не. Добре, това сме минали. Миналите им път 5 много мандръсваше. Много мандръсваше ви. Елате да ме запалите, бе. Взяваме на запалка и ще запалят. Чакай, бе, няма. Той малко рано е, рано е. Вече взех кибрита. Я чай да говоря с него. What is your favorite room? How old are you? Are you here? Няма на пак, я да заговоря с него. Дай, дай, дай. Ето бе, на женско може да отговори. А активитито му е на макс, да знаете. Чакайте, можем да сложим сол и да видим дали ходи. Мале, мале, каква е тази сол? Да сложа да видя дали пипа земята. Are you close? А сигурни ли сте изобщо, че у нас стая? Не. Сашко, там ли е, бе? Не. Where are you? Are you close? Оф, много мрази да ги издирвам по 3 часа тия духове. No activity. Аз ще поседя да видя дали тук няма да мръдне нещо, че преди видяхте. Между другото, затваряйте вратите, за да видим за пръстови. Прави сега това чудо. Какво прави тя там? Нищо. Буквално. Май се опитва да говори. Активитито се покачва. Защото е сама и говори с него. Сега ще, го, сега ще я подгони, изчезна. Гони, нали? А, не, what? Какво снимаш? Чай, че говорим с тебе. Are you here? Брат, той е много топло навсякъде. Are you close? Are you close? Монстър EMF-а къде е? В камиона. Е, що е там? Отна врата, ама така и не разбрах къде. Пак спрелият дух, брат. Аз тук EMF не виждам. На земята, на земята, земя, земя, земя. Влад, къде го е скрил? Я изчакайте, защото имам високо сани тя да вляза. Не бе! Аре бе, чочи! Не се знае май в коя стая е. Ох, тука... Запалим пентаграма. Паси мамата! Дека бе!
Това беше Евен. В гаража! Значи гаража. Там беше наистина. Да, тук е. Чувам нещо. Сашко, в гаража е, в гаража е. Сашко! Ходила е, стъпка, снимай стъпката! В гаража. Снимай, а да, чай, аз ще снимам, къде е? Кои бяха летящите духове? Стой, снимам. Можем да премахнем летящите духове. Какво правят, Васил? Давай, мести бързо. Не е в гаража, е в хола. В хола? Последно? Е, в хола се спава, ето тук пред телевизора се спава толкова. Така ли? Брат, е няма, то ни играме на най-високата трудност и то си мени локациите. Я излез, излез. Пах ти... Пикачуто. А знаеш кога е? Аз ще ходя с камера да го снимам. Просто не прекъсна. Мисля, че е време за пентаграм. Айде, взимай кибрита. Чакай бе. Аз ще направя снимката. Човек, трябва да видим поне една улика да имаме. Не да те жертваме на празно. Не мога да вляза. Сашко, гони! Мале, ужас. А, вратата ми беше отворена на екрана и не можех да влязам. Вей, ще пина малко Red Bull в нейна чест. Мале, ега ти честа. Я бори се за живота си. Още е жива. Рита, не се предава. А, Сашко, жива ли си бе? Къде беше? Ами, някъде ти тука се спълна, или хола наистина, или това. Да, той пред нас, снимай! Успях ти. Ами, интеракшън е това. Дай, бързо, служи кръст тука. Сложи ли? Отивам да сложа кръст. Да, явно е хола. Свърши. Да, къде да сложа кръста? Там, точно където се спауна! Къде са ни камерите, бе? А, пипна много врати. Давайте да гледаме за отпечатъци. Къде изпират бокса? Не знам. Отпечатъци! Има отпечатъци! Така. Някой да го снима. Аз гам да снимам. Страхувай се, майка ти! Монстъра се жертва! Страхувай се, майка ти, вика. Тука заиграва родовско хоро. Are you close? Изобщо няма е страх. Where are you? Абе, монстъра, къде си фанил кръста, бе? Мале, ненормалник. Аз къде му казах да го фърли? Няма температури, няма температури. Do you hear me? Ми не ще се говори. Пиши. Is that your room? Пиши в моя дневник. Where are you?
мале, мале, мале. Така, смени си локацията, Сашко. Дукчето монстра ми помага. Така, взимам кръста бързо. Много локации смени. Чакай. Някъде тук. Ето и нали, изгоря директно като го фърлих, Сашко, спаси ти живота. Радни се да си имам. Бате, бати, не, това е... Какъв беше той евент? What? Другия кръст къде? О, не. А къде са камерите, бе, хора? Къде сте ги фърлили? Имахме две камери, не мога да разбера какво направихте. Не, ще поудея след малко. Абе, спокой се, я камерата ми. Къде? Служи я там да гледам за доц. И вижда голст орбове. Яй, излизай да не умреш. Едната е в гаража. Това ли е тето я постави? Да. Ето доца не се вижда там, човек. Какво ще видим? Чай да мръм. А, ето ти трипод, ето ти трипод, Сашко! Служи на трипод! Абе, али бе? Ех, чакай, чакай, чакай! Къде тръгна сама жена? Ми, по-смело отложи. Излез. Чакай, чакай, искам да обобщим нещо. Нямаме EMF-5. Нямаме температури. А писал ли в книгата? Ами как да пиши, като ти не си я поставил като хора? Поставих я. Тя е отворена. А! Маре, този дух е много противен. Не спира да гони. Не, че май знам какъв е. Хвърля такова, хвърля много работи, твърде много работи. Да, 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 хвърля като ненормален. Кво хвърляше? Не бе, изкарам я къл, ей! Постоянно дрънка и прави, чакай не влизай, какво може да е? Че да видя полтъргайста какво може. Ultra Violet, Spirit Box и Ghost Writing. А, няма гоустрайтинг. Нямаше? Не беше писал в книгата. Не, EMF няма. Не, сега гони от една зона, той повече. Два пъти май мога да си я смени, докато е такова. А, Interaction, тук някаква снимка, Interaction. Маре, кой е пропилял снимките, не мога да разбера. Така. Демон мисля, че изключваме де, защото много късно се появи. Я да видим полтъргайста какво прави. Така, Strength. Хвърля много предмети наведнъж с With Great Force. О, той е от тия Междузвездни войни. Weakness with nothing to throw полтъргайст. Без нищо да хвърля, полтъргайста става powerless. Сашко? Сашко, вижда ли има температури? Чакай. Къде? Тук беше термометъра!
Що го взе? Им... Кръст, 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 кръст. Взе го, защото не беше бързо в стая. Ааа, вижда ли има температури? Няма. Няма температури. Хвърлям още един кръст. Там ли монстър? Къде се спамва точно? Къде се спамва точно? Зад. Идвам да хвърля кръст. Така... Хвърлям от тук. Камерата къде е? Inside your room. Ей там на това, под огледалото. Добре, само че... Чакай. Беше ми в стаята! Сашко! Айде, хвърля много, той е! Ама тя що не излезе? Тя умря, май. Еми, аз си отбелязвам полтаргайст и се обмитам. Че... А, да, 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 аз да умирам, не. Мъртвите не ги чувам какво ми говорят. Шмулюк, айде! Лека нож. Мале, ние тука 1000 снимки. Motion сензор. Казах ви да сложите motion сензор. Къде сте го завряли, не знам. И другите неща можех да изпълня. Ама по-добре да оцелея. Майлинг! Майлинг! Как ще майлинг, бе? То само си фърваше работи, бе. Та се гръса направим много щупено. А говори ми. Дали е от това, че предметите са ни на много ниско ниво, или просто играта е доста щупена заради това, че има много духове и... Е малко небалансирано, не знам. Но важното е, че беше забавно. Ако искате да се пробваме още един път, шупете лайк бутон, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!